Здравейте и от мен, уважаеми зрители, в неделя сутрин. И слънце, и дъжд, и гръмотевици ни очакват през новата седмица. Преди това обаче днес денят ще започне слънчево, но още преди обяд ще започне да се развива купеста над западна и централна България, купесто-дъждовна облачност, и на места ще превали, възможно и да прегърми. Максималните температури ще се повишат в сравнение с вчера и ще са между 17 и 22 градуса, в София около 19. Ще духа слаб вятър от север-северо-запад. И в планините ще се развива купеста над масивите в западна и централна България, купесто-дъждовна облачност. Следобедните часове на места ще има краткотрайни валежи от дъжд над около 2200 метра от сняг. Има условия и за гръмотевици. Ще духа умерен вятър от север. И на Балканите преди обяд ще преобладава слънчево време, около и след обяд ще се заоблачи и ще има краткотрайни валежи от дъжд. Поглед и към времето в Европа, на Пиренейския полуостров облачността ще е променлива, на места в източните райони с краткотрайни валежи. Значителна ще облачността над Западна Европа, в Западна Франция и в Шотландия с валежи от дъжд, придружени и от гръмотевици. Валежи от дъжд, но и от сняг се очакват и в много райони от Скандинавския полуостров. У нас в понеделник ще бъде предимно облачно и на места ще превали краткотраен дъжд с гръмотевици. Във вторник ще бъде слънчево, а температурите слабо ще се повишат. В сряда и четвъртък ще се заоблачи и на много места ще има валежи и гръмотевични бури, в отделни райони интензивни. Такава е прогнозата за времето. Приятна неделя от мен. Насладете се отново на компанията на Жоро Любенов и неговите гости.